момента се намирам в Банкя, в заведението Трите гозби. Дойдох да снимам репортаж за Трите гозби, обаче разбрах много интересни неща, които също ще ви покажем и ще се ставим. Венелина, тялото ни е храм. Храните, които ядеме напоследък, нещо да кажеш за това и за като цяло за заведението Трите гозби. Аз знам, че вие готвите с любов и държите много на качествената и вкусна храна. Точно така. Ние готвим само с качествени продукти. Колкото е по-проста храната, толкова е по-добра за здравето ни. И храната, както много хора знаят вече, тя лекува. Всеки клиент е наш гост. Разбира се, а вие знаете как да посрещате гости. Да. Виждам и усещам, че вие сте визионери. Това, което си помечтаете, то се случва и така трябва да бъде. Да, пътят е много труден, но нямаме и мечти. Ние не сме по лесните победи, винаги е било трудно. И преди нас е било трудно, вероятно и след нас ще бъде трудно, но на този етап това, което ти поднася живота, трябва да се справиш с него.